Господин Шушков, изключително силен инициативен комитет, в който имаме не просто личности, които излъчат вас, а видни личности за Благоевград, мога да кажа и за областта, дори за България. Тук говорим за бивши кметове, заместни кметове, депутати и сам казахте вие. Какво се очаква от тук насетне? Предполагам много работа. Да, първо аз искам да благодаря на всички членове на инициативния комитет, които проявиха тази инициатива и решиха да ме подкрепят в кандидат кметската надпревара. Това са хора, с които аз съм работил, живял, с които сме делили и незгоди и сме се радвали на успехи, че ме подкрепиха. От тук натам ме чака една изключително много тежка работа. Аз не казах на пресконференцията, но на вас ще споделя, че смятам да вода кампания от врата на врата, от човек на човек. Аз нямам за себе си партия, нямам ресурсите на партийните централи, за да си позволя големи медийни изяви или шумни веселби и проекти. Така че човек по човек, но това е смисъл на кампания, да стигнеш до всеки човек, да му обясниш какво искаш да направиш, как да го направиш и да чуеш и неговото мнение как да върви града в бъдеще напред. Не мога да не отбележа нещо, което направи много голямо впечатление. Вие говорите за толерантност и не говорите за битки по време на една кампания, а за надпревара, т.е. за спорменство в името на това един град да се развива и хората да имат доверие. Това ли е формулата, която ще преследвате? Разбира се. Утвърждавам го. Няма нужда от лични нападки и мерене на мускули. Тук идеята е всеки, ако може да даде най-доброто от себе си и да каже как вижда развитието на града, и този, който ще спечели, да открадне част от тези идеи на своите опоненти и да ги реализира в името на хората. Това е една надпревара. Като игра на шахматна дъска. Която наскоро ни беше показана от наша сънародничка, мога да допълня. Да, наскоро ни показа, че ние сме наистина шахматна нация. Между другото, след като разговарям с специалистите от образованието, сметам да предложа в българските училища от първи до четвърти клас, там където има възможност да почне изучаването на шахмат. Една Армения от първи до четвърти клас, това е задължителен предмет. Тук нека го направим факултативно, ако това позволява учебната програма, защото шахмата развива мисленето на децата и след това ще ги отприщи към други насоки, към други висоти. Тук обаче искам да допълня нещо. В вашето изявление вие не давате обещания, вие не казвате какво ще се случи, а по-скоро с вашия административен опит и огромен житейски казвате какво би могло да направите, без обаче да обещавате и да се заричате. Има в народа една такава приказка, че най-много се лъже по време на избори. Не избори, точно така. Изтъглов. Аз не съм лъжия. За първ път в такава форма участвам на избори. Но знам, че хората много лесно ще уловят лъжата. Дори когато им е най-трудно, те могат да преценят кой иска временно да ги спечели и след това да забрави това, което е обещал. И ние сме свидетели, за голямо съжаление, в нашия град, как бяха излагани очакванията на хората за нови инвестиции, за нови работни места, за високи заплати и така нататък и така нататък. Нещо, което не се случи. Не се случи, защото тези, които обещаваха, нямаха идеята това как може да се случи въобще. Дори мисля, че те самите не са си вярвали, че могат и да го изпълнят. Като човек, който е бил в бизнеса, който знае как се дават заплати на работниците, може да каже, че това са голи обещания само, които не почиват на економическата логика. В този смисъл
голи обещания няма да си позволя да дам, но в същото време ще дам насоките, в които ще се движим. Каза го и господин Причкапов, катерането нагоре, да се върнем на върха, а не да вървим към дъното. Поне на билото е по-трудният път. Точно по-трудният път. И тук, но верам, че ще го извървим този път. И тук, тъй като вие сте бил винаги откровен, да, като областен управител, като заместник министър, е времето да задам един въпрос, който мога да кажа, че е витал в общественото пространство. Срещу вас бяха изказани много нападки. Буквално бяхте определен като човек, който работи за съсипването на града. Няма да ви питам дали ще преборите подобни етикети, защото те видимо не са вярни. Обаче, как бихте се справили именно с тази война, която се зароди, може би преди година, към вашата личност? Може би това беше и първия знак, че в мое лице се вижда бъдеш конкурент. Политически конкурент. И вероятно е така. На вас ви направи впечатление, че аз на нито една от нападките не отговорих. Точно така. Не исках да влизам в това дребнотеми, и защото част от тези нападки бяха на личностна основа. Те не обясниха проблема в зародиш. Никой не го обясни, а чисто и просто се опитваха да хвърлят вината върху мен. Това се повтори с следващия областен управител, с последващия. Вашия наследник. Да, и с господин Сарандев, и с господин Христов, неща, които лежат на нездрава основа. На всичките тези нападки, аз сега в кампанията, ако отново ми се зададат, аз ще отговоря. И то ще отговоря с аргументи, факти и документи. Кампанията очаквате да е? Трудна. До голяма степен може би и негативна. Но аз няма да се включа в този тон. Ще си следвам своя път и надявам се избирателите да направят своя най-правилен избор.